Добре. Така, използваме YouTube, за да отговаряме на въпроси в Ask.fm. Така, първо ще отговорим на моите въпроси, после на нейните. Така, първият ми въпрос е, той даже не е въпрос. Красива си и имаш изумителен задник. Просто тия. Първо на първо. Това колко е просто нашето поколение. Какво е това да кажеш на момиче, какъв задник има, колко големи цици има, с извинение, или колко е слаба, какво секси парче или не такива. Момчетата не трябва да говорите за телата на момичетата, понеже ние приемаме всичко на сериозно. Примерно, кажеш на момиче, че е прекалено слабо, тя ще започне, тя ще иска да надебелее. Ако кажеш на момиче, че... Когато надебелее, всички ще започнат да викат, че е дебела. А като стане... Като започнат... Извинете, обърках се, че се замислих нещо. Като започнат да й казват, че е дебела... Оле, още един въпрос. Като й казвате, че е дебела, тя няма да стане по-слаба отново. Нито като казваш на някой, че е грозен, няма да го направиш по-красив. Или... Да. Например, ние с нея излизаме постоянно навънка, в смисъл в квартала, тук с още много хора. Накратко. И те гонят едно момиче. Постоянно, само за да я обарват където и да било. Това няма абсолютно никакъв смисъл, защото, окей, докосването по интимен начин е да накараш партньора да се... Да. Няма да обяснявам, някой ще му стане смешно. Така. Понеже хората са прости. Това не е смешна тема. Не е забавно. Това е сериозно. Това е най-нормално нещо. Смисъл и секс е нормален. И... Да, всичко приемам нормално. Точка по въпроса. Колкото от днешните тинейджери приемат всичко толкова на шега и толкова забавно. Няма никакъв смисъл. Това да обиждате, макар и колкото хора в YouTube правят не знам си какви клипчета, опитвайки се да вразумят поколението и изобщо света, че никой не го интересува за това. И няма как да го накараш. В смисъл, без обиди, без проблеми, без такива неща, няма как да се живее. То се е видяло. Обаче... Тъпо е! Просто е тъпо. И да се върнем на въпроса за обарването. Така. Не, просто е супер неуважително да правиш някакви неща на момиче, защото на нея не е приятно. Просто да гониш момиче ето така, пълната потия. Ох, ще падна след малко, чай. Да, Абе, няма нищо. Рекс ме плаши. Няма нищо. Кучето на Ния ме изплаши. Така. Да, ще стъпиш върху него. Невярно, само го докоснах и си изкараха къла заради кадрави му парчем. Така, между другото, аз съм Дара. Аз съм Ия. Твоя YouTube канал, няма начин да не се досетят. Това няма как да... Така, всъщност тя е на 13, аз съм на 12. Да поясна. Така... И мисля, че повече няма какво да кажа, защото съм просто изумена. Давай ти. Между другото, всяко момиче иска внимание в мига, в който всичките момчета тръгнат да... Да гонят едно момиче. Едно момиче, докато имам няколко още наоколо. Ние се чувстваме гадно, нали, защото... Не, че искаме изобщо да ни докосват, аз нямам никакво желание. Но просто искаме някакво внимание. Винаги сме искали внимание. Ние сме момичета. Да, всички момичета искат някакво внимание. В смисъл, под внимание не говоря за натискане или нещо. Да, да си говорят за някакви интересни неща. Примерно за изкуство, за музика. Макар, че музиката спада към изкуството. Каквото и да си говорим, просто нещо. Да, без... и компютърни игри. И само това ще кажа, защото тук в квартала... Някой ги интересува. Да, но тук в квартала само това и мене, но тук в квартала само това чувам. Така че и ми е малко писнало. Или за обърване. И порно. Без коментар стига толкова.
И аз... Вчера какво се надбяваха за телефона? Да, бе, ужас. Аз отделям 3 часа да пиша по 4 страници за проблемите на нашето поколение. И да, знаете ли какво? Това няма смисъл да пиша, но просто искам да си излея душата поради факта, че няма къде да го споделя и така ли, че никой няма да ме разбере и да му го кажа в очите. Просто предпочитам да си излея така мислите някъде, където ще е добре, така да се каже. И дори някой... Обе, защо само гледам на там? Нека ми не знам, аз не мога да гледам камерата. Да. И аз бях написала едно за... Точно за това, за което говорим в момента, за просташкото държание, за обидите, за самонараняванията, за самоубийствата, които точно поради обидите се стига до там. Изобщо за всякакви такива. И това просто човек, като обижда някой, не може да си представи човека, на който го казва, как се чувства. Макар, че повечето хора го правят, защото са прекалено комплексирани към себе си и карат другите да се чувстват зле. Не, много си мисля, че това изобщо не е сериозно и когато обидят някой, може просто е така, нали, това са си думи и нищо не се да, и нищо няма да стане. Нищо няма да стане, но в един момент се оказа, че не се е случило нещо ужасно. Да. Да. Така че мисля, че първо да, написал си, красива си, добре, благодаря, но и задника. Виж, първата част е много супер, е тъпо. Но това имаш изумителен задник, нямаше никакъв смисъл. Просто звучи неуважително, аз не го приемам добре. Не го приемам като нещо велико, така да се каже. Като имаш предвид, че красива си, звучи мило. За задника, отново казвам, цензурирано. Не, смисъл... Пи. Ох, ти са пи. Забавно. Като гледаш толкова видеота. Това са забавно. Да. И просто, да, отново казвам, че не го приемам много добре. Но иначе, да, мерси. Да, това е. Стоп. That's all. Bye-bye. Bye-bye.